Да. Полиция вече не идва над един час, ако може да изпратите една патрулка, защото ще станат безредици, да. Да. Димитър Баберков се казвам. Баберков, да. Густо маркет на центъра, да. Германците казват, че ако в Германия това нещо се случи, цялата кола спира и се разглавя до последния пол. Виждаме какво се случва тук в момента. Това е абсолютно нелепо. Не може 2 часа да се отказва да се отключи този 3 часа стана. 3 часа станаха, да. Не може гражданите да вършат работата на органите на реда, да извършват граждански арести. Не приближавайте колата в момента, за да не кажат после, че някой вътре е подхвърлял нещо. Стойте далече от колата. По-назад минете. Аз съм поемно лице. Квадратура, Доплащане за зайдария. Първите страници дали ще може? Спартак 11 200 лева, Слави 200 лева, 2000 лева, извинявайте, 4700, голяма пачка 50 левки. Да, някъде към 5000 лева. Не, може би около 10 000. Но това е доста кратно на купуването на гласове. 50 лева, 100 лева. Да видим. Не, в багажа. Чакаме да ги преброиме, да ги преборят всъщност пред нас като поемни лица. Багажник изглежда празен. Лошо, че вие като Видяхме едно червено. строителите да дойдат. Да, видяхме едно червено тефтерче, много интересно, вътре имаше един списък с имена и цифри. Нямаме нищо установено от намерените неща в автомобилите, което да ни посочва, че се касае за дейност, свързана с купуване на гласове, образно казано. Хората, аз съм на работа тук! Това е безумие просто! Какво се случва тук? Кажете какво се случва! Защото вие сте по-долни от нас! на хората да гласуват за собствени. Да! Вие правите това нещо! Аз минавам по улицата и виждам как тук някакви хора блъскат едно момче. Няма как хората Кои сме? ДПС ли сте гласували? Да! Ето хората са ДПС! Добре, ама чакайте, не ме блъскайте, не ме блъскайте! Аз съм наблюдател в една от секциите тук. Видях струпване в съседната секция и тръгнах след един от гласоподавателите. След като сподадих гласа, отиде на близкото кръстовище, имаше струпани 50 или 100 човека. Тя там се разговори и след това влезе в една сграда, което се оказа ДПС ново начало. И там започнаха да ме блъскат, защо съм снимал и избиха ми телефона, взеха го, изтриха от него материали и след това ме хванаха за лицето, изблъскаха ме, има го и заснето това нещо и оттам полицаите гледаха отстрани на няколко метра. Ето го бияча. Ето да го видим. Ето този човек ме нападна. Да. Най-вече за хората трябва да имат на